Не знаеш откъде и как да започнеш? Ето 10 начина, по които можеш да намалиш своя отпадък. Използвай опаковки за многократна употреба. Повторно използвай опаковките като стъклени буркани и кутии за храна, вместо да купуваш нови опаковки за съхранение. Компостирай. Използвай компостер за превръщане на органични отпадъци, като остатъци от храна и градински отпадъци в полезна почва. Дарявай или преизползвай. Дай ненужните си вещи за благотворителност или се опитай да ги превърнеш в нещо ново. Откажи еднократните пластмаси. Избягвай еднократните пластмасови изделия като сламки, прибори и турбички, като използваш алтернативи като преизползваеми артикули или биоразградими опции. Практикувай съзнателна консумация. Мисли критично относно своите покупки, избягвай ненужните такива и се фокусирай върху закупуването на онова, което ти е необходимо. Поправи вместо да замениш. Удължи живота на вещите, като ги поправиш, когато се счупят, вместо веднага да ги замениш с нови. Подкрепяй екосъобразни марки. Избирай продукти от компании, които отдават предимство на устойчивостта и екосъобразните практики в техните производствени и опаковъчни процеси. Правилно изхвърляй опасните отпадъци. Изхвърли опасни материали като батерии, електроника и химикали по подходящ начин, като ги рециклираш или ги отнесеш на определени места за изхвърляне. Инвестирай в издръжливи продукти. Избирай висококачествени и издръжливи продукти, за да намалиш нуждата от честата им смяна. Разпространява информацията за важността на намаляването на отпадъците и застъпвай политики и инициативи, които насърчават устойчиви практики в общностите и индустриите.